Здравейте, Майнкрафтери, аз съм Epic Boss, а това е Imar23. Снимаме с един профил, може да сте го виждали само той да снима, понякога много рядко и аз. Та сега сме в сървъра Черпанкрафт и Павката просто иска да разбере, че и аз естествено съм в профила на Imar23. Да напишем, кажете хай YouTube. Добре, аре сега да покажем ларповете. Кажи кой ларп първи ще гледаме. Първия ларп ще е PvP, но аз няма да участвам, защото ще ме килнат много яко. Ларп PvP, да ходим. Да, това е ларп PvP, тук имаше промени в сървъра. Това ето го Imar23, който обикаля много. Аре сега другите ларпове. Ларп, какви ларпове всъщност има? Ларп, да видим енчант. Той е доспално. Да, той е доспално, но все пак, аре. Та, това е ларп енчант, следващия ларп е XP. Да, тук си плащате 10 монетки и той ви дава по... 10 скинта, както сега ще ви покажа колко пари аз имам. А колко има Imar? Аз имам 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Ицо, сега не се сравнява. Да, ама съм по-добър от тебе. Престани! По-добър съм си от тебе. Добре, следващия ларп е... Аре да видим Гриф. Ама той от евентите няма смисъл. Аре, че няма много време. Хичоп. Аз съм там вече. Не знаете всичките да ги показваме. Да, просто е така, колкото да се види, колко яки глави има. Ей, какъв то грозник тук ме изплаши. И това е хичопа, явно нямат моята глава, защото съм прекалено готин, за да... Ей! Имат моята глава. Аз имам повече глави в моето хоум. Сървъра е готин, да, след малко ще идем и на джъмп, само да разгледаме и къщата, в която се живее, защото съм се развил. Ицо, стига, няма време! Иване, мокни малко. И приемам клипа 1 час. И ето ги моите глави, както видите с повече. И последния ларп, джъмп. И джъмп-2 и това е. Джъмп само. Окей, ще му кажа. Ето го ларп джъмпа. Май воли. Ето го ларп джъмпа, аз няма да скачам. И ларп джъмп 2. Знам как се пише ларп джъмп 2. Иване. Все пак толкова оценки имахме и двамата с тебе миналата година. Това е от евентите, понякога може да ви пускат тук. Джъмповете с повечето са труднички, но това са плюсовете на сървъра и отиваме на спаун, за да свършим клипа. Опа, спаун. И вече сме на спаун. Това бях аз, Epic Boss. Да. И това е... Чао. F9.